ето сега, в следващото филмче от серията Елате в Гърция, вашата прекрасна почивка е тук. Ви показваме как времето в Гърция е съвсем различно от това, което снимаме в Благоевград. Виждате ли? Приятно, топло, никакви дъждове, никакви такива неща. Просто великолепно. Или както казаха сутринта по CNN, Greece, your dream vacation place. Много, драги зрители, както виждате, вече сме дълбоко в слънчева Гърция и пейзажът е абсолютно различен. Малко закъсняваме от графика, но пътуваме и сега може да видите промяната в живописната обстановка около нас. И наближаваме, какво наближаваме? Нея Моданя, което е всъщност началната точка на нашия маршрут из Халкидическия полуостров. Оттам нататъка ще бъдете с мен, вашия културен и пътешественически гид Артенчо, а до тогава още едно мигване. Не знам какво може да каже Джако, обаче аз мога да кажа, пищях за море толкова време, ето ми го морето. Виждате ли го? Островчета, лодчици, палмички, къщички, направо супер! Супер! Дайте отново! Ето ни сега нас, спрели сме с Фиата, да не кажете, че е някоя друга кола. Фиат е, ето го, даже може да го видите. Виждате ли, това е здравата броня, вече пробита. И къде се намираме? Я да погледнем сега. Там в далечината, не знам и дали го виждате, обаче има някакъв, не се вижда. Добре, някакъв връх, който всъщност е на Атон полуострова, а не на нашия. Тук има някакви бокуци, които са фърли хората надолу, но иначе, ето долу, виждате, плащчето с караванките и къмпингчето, ала бала, ейла бейла и тук цвят лилав и Фиат. И сега продължаваме по пътя към... И аз не знам на където ми виждат очите. Но както каза Росен вчера, не е ли хубаво да вървиш по някакъв път и да си изненадаш накрая, като стигнеш до къде ще стигне? Мога да кажа само едно. София? Не. Тук? С удоволствие. И сега продължаваме нашата видеоразходка из полуостров Ситония. Отсреща, пак не се вижда тази планина, нищо по-нататък ще видиме. Това е връх, не знам кой си на полуостров Атон, около който ниско долу има облачета, които са под нашата височина. Но по-нататък, когато имаме възможност, ще ви ги покажа. Както виждате, пътя е много живописен и е горе-долу това, което сме гледали по филмите за Южна Франция, Средиземноморие. То нормално и това е Средиземноморие, но е много приятен за кара, с изключение на асфалта, който е може би около 40 годишен. Но е направен перфектно, а тук може би за момент видяхте цвета на водата, какъв е всъщност на морето, който ще ви го покажа цвят като стигнем и като слезнем за кулминацията на деня, която ще бъде всъщност потапянето на краката, която, разбира се, вие ще свидетелствате на живо и ще бъдете с мен да ми държите ръката, защото излизайки навънка установих, че всъщност температурата не е толкова висока, колкото изглежда и аз, седейки си на климатика в колата, си мислих, че навънка е 28-30 градуса, а то се оказа около 20-тина, което предполага, че температурата на водата няма да е много силна, така че ще пищя, а вие ще ми гледате сеира. Така че тръпнете в очакване, а сега продължаваме с пътеписа или пътеснима в нашия случай. А ето сега виждате и същите тези облаци и при нас. Както виждате, това е някакъв град. Обаче има ниски облаци, които закриват всичко. И ще видим кога точно ще се махнат. Но за сега тук явно няма да става за плаж. И тук има разни къщички. Не много лоши къщички. Какво виждаме? Стадо кози, които минаха през пътя. Току-що минахме през град, мисля, че беше Сарти. И продължаваме надолу към нещо, което аз не знам защо ми звучи познато. Порто Карас, което е на 49 км от тук. Западната страна на полуострова се оказва не чак толкова добра от към плажуване, но много по-добра от към планински туризъм. И всъщност много повече планина има за тези, които обичат да се катерят. Тук, въпреки че сме доста близко от среща до полуострова Атон, или както се казва там, не се вижда заради мъглата. Продължаваме в нашето пътешествие и след секунда ще се включим от следващото, може би така по-интересно местенце от нашия маршрут.
за какво става дума, ето за какво говорим. Виждате ли ги добрите хубави козички, как са взели цялото платно. And now for our English-speaking viewers, these are goats that are trying to cross the road. Unfortunately, we are in the way, or they are in the way, and I don't know what's going on. And they all have tagged ears, and this is a very pretty one. Hello, my dear, what's your name? Doesn't seem to understand. Sorry. Както гледам, няма да ни остане много време за снимане и ще трябва да трием нещо. Затова, какво да ви кажа? Страхотно сърце, в което влизаме. Нямам идея нито как се казва, нито какво е, но много приятно и много красиво. И две баби има, които седят и броят колите по пътищата. Има и табелка даже, която казва, че има краш. As I have promised you, my dear friendos, ето и още една прекрасна Буена Виста към... не знам какво е това, но ето това тук, виждате ли го, този връх. Това е всъщност въпросният връх на съседния полуостров. А тук долу, ето тук всъщност, някъде, има ето го плащчето с къщичките, където плажуват, ама не е много хубаво. Така че продължаваме да издирваме най-добрия плаж на този полуостров. Ето това вече е съвсем друго нещо. Както виждате, сме тук и на кея с лодките, с палмите и разни такива странни има около нас. И всъщност се радваме на хубавото време, въпреки че не е за море. Сори, другия. Ето ни след пътуването и обикалянето от другата страна, ние стигнахме в Нея Мармарис. Така че, ето го и морето и това е нашия плаж. Нали знаете какво ще правим сега? Ще си топим кръчетата във водата! Айде, до след 2 минутки! Кратка проверка повлияхме, че водата е много студена. Не, че не мога да се натопиме, ама е доста студена и аз много ще пища, а гласа ми трябва, защото не трябва да говоря по телефона. Това е другата седмица с клиентите. И реших да не се топя, колкото и жалко да звучи и да си искаше и да чакате толкова време, за да не видите. Така че ви оставям с музиката и аз съм идиот с звука на плискащите се вълни и красивото море. Естествено, моята физиономия за чао. Това бях аз, вашия пътеводител и гид. Нямаше култура този път, но имаше пътуване. Чао!